Здравейте, приятели на Hobby Art! Днес ще ви покажа как може да подготвите вашата кукла за плажа. Първо ще ни трябва бански, плажна чанта и джапанки. Не забравяйте да ни харесате, да споделите и да коментирате клипа. Този път, скъпи приятели, няма да ви показвам необходими материали, защото ще използваме наистина минимум неща. Като начало ще направим банският на куклата. За него ще ни трябват 1-2 балона и остра ножичка. Да оформим долнището на банския. От средно голям балон клъцваме половината част, след което сгъваме и правиме дупките за кръчетата, така както съм ви показала на клипчето. Обуваме куклата. Имайте предвид, че това става сравнително трудничко, защото банският много лесно се огъва. Както при мене, ако имате нещо излишно, поизрежете с ножичката. Да започваме с горнището. За през замките на банския ще изрежеме от ластичето на балона. Ще ни трябва и средно дебела лента. Връзваме и обличаме на куклата. Правиме и чантата на куклата. За направата й ще ни трябва малко парче правоъгълно плат, ще ни трябва топъл силикон за лепене, може да шиете, ако имате желание, или да лепите с моментно лепило. Ще ни трябва едно лъженце и по желание може да използвате и някоя изсулка за гривни. Сгъваме парчето плат на две, след което изрязваме с ножичката. Оформяме и залепваме. Дали не се е залепило, не се притеснявайте, повторете отново с топъл силикон.
Дооформяме чантата. Измерваме колко дълги да бъдат нашите дръжки и изрязваме. Залепваме ги тях отново с топъл силикон. Накрая поставяме и висулката. Аз ще използвам една на корабно кормило. И с това нашата чанта е готова. Но къде ще отидем на плаж без чапанки? Остава да ги направим и тях. Те също са толкова лесни. Ще ни трябват няколко парчета разноцветен флам, едно листче, ножичка, топъл силикон, първо ще измериме кръчето на куклата. На бяло листче ще нарисуваме контурите на кръчето. Важно е основата на джапанката да бъде с една идея по-голяма, отколкото е кръчето на куклата. Изкопираме като лява и дясна обувка. С помощта на куклата ще прецениме точно къде трябва да ни бъдат кришките на джапанките. От някаква лентичка флам ще изрежеме кришките за джапанките. Следва сравнително по-трудна част. Ще трябва да направим малки прорези, там където отбелязахме, че ще бъдат кришките на джапанките. След което ще промушиме и залепиме самите каишки. На куклата ще измерим
измериме колко да ни бъдат дълги клишките за джапанките. Залепваме с топло силикон или моментно лепило. Залепваме фламите един за друг, след което внимателно изрязваме с ножица. Нашите джапанки са готови. Благодаря ви, че гледахте клипчето. Забавлявайте се и играйте. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала. Вашите коментари и впечатления ни правят щастливи. Приятно лято!